Хей, приятели! Отново съм с вас, императрицата. И така, попадна ми една интересна ръка с линия на имиграцията, защото до сега, честно казано, нямаше. И за първи път видях, нали, на човек, освен на мените, макар че аз съм си в България. Така, видях, нали, линията на имиграцията и то на успешна имиграция и реших да ви я покажа. А и тук има много интересни символи, че човек може да си промени живота тотално на няколко периода в живота. Това е жена на 42 години, на 8 декември, с невероятна сила, с невероятни... А, например, за мен тази жена може да се занимава както, нали, с духовни практики, така и, например, с дизайн, нещо такова, нещо с изкуство, творчество, нещо такова. Така че има го в нея, макар че линията на ума е логически, но има други неща, които пък ме водат към тези изводи. И така, но да видим. Ето, погледнете. Някъде около 35 години, ето, знаете ли, като кръст се е получил, като пясъчен часовник. Малко грозно ги правя, ама какво да направя? Като пясъчен часовник, съответно промяна в живота, който следва и надолу. Виждате ли? Това вече е малко по-късен период, може би 45 и 6 пак ще има. Но това не означава, че ще стане, а че има възможност да стане. Нали, 35 най-вероятно вече е минал, защото тя е все пак вече на 42. Може да се промяна в живота, примерно от към мъже, защото гледам, че съответно линията на сърцето, виждате ли, тя е насам права, хубава и е общо взето под между двата пръста стига, което е много добре, пак златната среда, но има и една надолу. Разочарованието от мъжете. Съответно и тук виждам само една линия на брака. Сега ще погледна и другата. Ето. Някъде към 45 и 6 може би ще има нов партньор. Виждате ли каква дълга има линия на брака и още една след това. Виждате ли? И тук има пресечен един вид свършил край. Няма го този брак. Но да стигнем, нали, до това, което говорихме, че има линия на емиграцията. Нека да увеличим малко и да ви покажа. Съответно, малко да ги махна тези линии, за да може да виждате. И така. Ето ви едната, която следва насам. Виждате ли колко е отворена? И ето още една линия на емиграцията. Виждате ли? И са все хубави линии. Горе-долу, това са възможности. Значи това не означава, че примерно тя ще ги използва, но ще има шанса да емигрира и то успешно. Защото ако не е успешна емиграцията, линията на живота, примерно е така ще направи. И ще се върне пак към линията. Нали, тая допълнителна линия ще се върне към линията на живота. Но при нея е точно обратното, че тя е отворена. И това е някъде започнало така 35, може би даже това е момента, защото тук е точно от едното разклонение следва. Когато е имала възможност да промяна и тук е следващата промяна. Виждате ли? Така че това е човек, който може да емигрира успешно и наистина живота да му е свързан с чужбина. Но за мен проблемите с брака, с партньора са започнали много отдавна, защото този партньор според мен е някъде около 20 годишни, може би даже на 18-20 се е появил, някъде до към 35 е бил активен, но тук е имало негативно влияние. И то със сигурност. Пресечено е, може би още са заедно, защото тук леко се наблюдава още тази линия, продължава, но вече по-слабо. Възможно е да не са разведени, да не са разделени, защото това не означава това, а просто, че е разочарован човека от партньора си и съответно вече няма наистина, не по този начин го чувства. Я само да видя на пръста как е.
Но просто е иначе добре зърното. Тоест партньор ще има, но тук за мен ще има втори партньор. Но линиите на брака обикновено ни показват, нали, печатите ни в паспорта, че сме жени еди колко си пъти, а кармични партньори, които са се появили в живота ни. Така че, скъпи мои, това означава, може да го срещнете и съответно пак да не сте с този човек. Просто да си отработите някакви неща и да продължите напред. Но някой път нещата се развиват и стават, нали, съответно по различен начин. Но вижте, наблюдаваме нещо друго. Много голямо е разстоянието между линията на ума и сърцето. Съжалявам. Линията на ума и на живота. Виждате ли колко голямо разстояние? Това е всъщност разстоянието, се казва, на авантюриста. И за мен този човек няма никакъв проблем наистина да емигрира. И при това, вижте, са способности. Оп, оп. Тук са и трите пръстена на мага. Трите пръстена. Но и тук няколко неща се е занимала тази жена. Някъде до към 33 се е занимала с едно-две неща. То може да е малко криво ги рисувам, може да са и ученето, нали, в това число, но оттам нататък следва един път до към 49 и след това ще има пак някаква промяна. Интересна ръка. И много ми е интересно дали вече е емигрирала, защото емиграцията по принцип може и по други начини да се разбере, но аз според мен вече е в чужбина тази жена. Така че очаквам ви. Изпращайте ми наистина качествени снимки, за да мога да виждам. И очаквайте януари месец вече за консултации. Обичам ви, скъпи мои.